Това е Батман. Ей, Батман. Гази ма Никола. Виж, тото ще е. Гази ти на Никола. Стига те, кот коте. Ма не, то само се качва. Се забравя да сме. Знам, че са като е там ти. Айде пак, айде пак. Абе, купре. Аз продължавам да имам гъсна глава. Давай, давай, давай. Добре. Зайди на пресъх. Да. Ето тебе как е. Нямам, нямам.